Това е една безплатна консултация как може да пътувате на круиз на най-ниските цени в света. Нека те попитам първо, минало ли ти е през ума, че имаш желание да пътешестваш по света? А мислил ли си, че това можеш да го направиш на круиз? Защото за един круиз можеш да посетиш 4-5 държави и 5-6 града и то в една супер луксозна обстановка и с много страхотни забавления на круизния лайнер. Аз съм сигурен, че си мислил по тези въпроси, но понеже разполагаш с ограничен бюджет, се задоволяваш да отидеш на почивка само до нашето Черноморие и то на едно и също място в повечето случаи, или най-много за 4-5 дни до Гърция на плаж, или на екскурзия до Турция, където е най-евтината дестинация в чужбина. Но ти не си виновен за това, защото си виждал само офертите на посредници, частни агенции за круизи, където тези пътешествия се продават с от 30 до 50% по-скъпо, отколкото членовете на нашия круизен клуб си ги купуват. Откъде знам това? Защото и аз бях като теб. Казвам се Ивелин Колев и дълги години пътувах на почивки и пътешествия само в България. Разбира се, аз страшно харесвам родината си, но почти винаги съм предпочитал да ходя на различни места и дестинации и за тези години съм посетил, бих казал, много красиви кътчета в България. Единствено за моят юбилей преди 5 години си позволих една екскурзия до Турция. Докато преди 3 години и половина получих оферта да стана член на един круизен клуб, който е американска компания, от моя приятел от Фейсбук, Алексей от Киев. Той ме канеше да стана член в круизния клуб и да почна да пътешествам по света. На круиз. Имаше и възможност да, ако искам, разбира се, но не беше задължително и да печеля пари в този клуб. Круизите се купуваха от букинга на страницата на клуба и то на цени с големи отстъпки и други интересни възможности и привилегии за членовете на клуба. И както и ти би си помислил, и аз си казах, че всичко е страшно много хубаво, за да е истина. Обаче Алексей ми показа много доказателства и разбира се много материали от круизите, които беше провел чрез клуба. И ето, аз за 3 години проведох 3 круиза чрез круизния клуб и посетих 11 държави и 20 града, като Барселона, Флоренция, Рим, Лисабон, Порто, Лондон, Париж, Брюж, Амстердам, Копенхаген, Стокхолм и други, като спестих общо $2800. Влезте и в групата Круизи и круизни пътешествия 2 във Фейсбук и ще видите много мои снимки и видеа от проведените от мен круизи, както и друга информация свързана с клуба и круизите. Запишете се за тая моя безплатна консултация и ще разберете и ви как да сбъднете своите мечти да пътувате на круиз на най-ниските цени от нашия букинг търсачка, където има над 20 000 предложения за круиз на 12 от най-големите круизни компании. Как да се купувате круиза и с отстъпки от 25 до 50% от цената на круизните линии без посредници и оскъпяване. Как ще получите и гаранция, че купувате круиза си на най-ниската цена? Как ще плащате круиза си на вноски без да натоварвате бюджета си? Как да си купувате и хотели и курорти с отстъпка от над 190 000 предложения по целия свят? Как да печелите и стабилни доходи пътешествайки? Как да пътувате на круиз и безплатно? Изпратите на някои от моите имейли, които ще видите в първия коментар отдолу под видеото, писмо и аз, че искате да получите тая моя консултация и аз ще ви я изпратя, както и възможност за лична консултация с мен. Желая ви успех!